Здравейте, хора, днеска ще играем Ментал, моята първа инди игра и съм много разълнуван. Първата и страшна игра в нашия канал. Нека да започнем. Добре, спамнахме се тук и малко ми лаги, ама мисля, че то ще мине. Отваря. Тук има мъртви хора. Добре. О, мога да отварям врати. Какво става? По-бързо. И знам, че тук няма нищо. Прозорец. Това да не са ключове. Вау. Кой ще е това? Добре. Знам за коя врата е. Тук да не нямаше заключени врати. Да не можем. Чухте ли го? Добре. Какви са тези неща? Заключен. О да, ето тук има една. Добре. Вау, кой затвори вратата? Какво е това? О, добре, бъгна ми нещо. Но се оправи. И тук нямаше ли... И защо са наредени? Добре, по-бързо. Да видим тук. А, ото. Мисля, че някъде ме гледат. О, шет. Мразя коридори. Так, да не гледам по-добре. Да! Какво става? О, видахте ли лежския скок? А? Ако става така, гравитацията ли се променя? Добре. Става нещо. Заключена врата. Добре. Handscanner reward. Добре. Там ма нещо. О! Видяхте ли това? Добре, на него ми трябва Ice Scan. Откъде ще намерим око е? Ей, това разбрах. I feel someone is... Не, не видях нищо. О, мога да отварям. Тук има само един ключ. Да вземем. Сега на коя врата е? 1 милиард. Години ще го търся. Това ли? Не. Добре, тук има още един ключ. Добре, мисля, че е на тази врата. Не, не. А на тази? Да, на тази. О, туалетна. Да не е тук някъде. О, да, познах. Добре. А, на това става ли? О, да, става. Да! О, шит! Да! Какво стана? Добре, по-бързо.
Non, bien, ton coup sur moi, je t'aberrache. Ah, attends, je t'ai indiqué. Ça, je t'ai, c'est un nom de bras. Moi, c'est de bras, lampe. Dans votre, toi, est, Otman. Non, je l'ai lâché. Et tu en as gardé, Аре, също нарай тази стая. Е, тук имаше една затворена врата. Да. Аха, разбрах вече. Я пикат на най. Добре, мамам се от тук. А, шет. Уау, какво стана? Не се връщам обратно никога. Никога няма се върна обратно. Просто, е, тук няма светлини. Давай. Он си човек още стои там. О, май гад. Още гори хора. Кой чакат те, жентели си? Шит, май се от тук. Ръка. Мисля, че е... Какво е това? Ей! О, май гад! Бързо! Къде останах, е? Добре. Бягай, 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 напред, напред, назад, назад! Бягай! Отвори вратата! О, ще удари ме! Напред нещо! Умря? Как? Аре, виждам изхода, мисля, че сме близо до края. Изчувам много странни звуци. А, свършиха. Да не стане нещо сега. Много. Виждам изхода. Трябва да се завърна на жена си и децата си. Бяй добре, че... А, what the fuck? А? What? И край.